Що? Нищо. Придобиването на килограми или свръх. При стрелеца имаме друг. Мале, те врати да седнаха. Те там. Какво? Да седнаха, виж. Не може да се затворят. Ще затворим. Нямам търпение да се кача. Има търпение, търпение. Не се настройва. Знам. Ай, добре, ти изпити. Ти го направя до гара Петър, чу ти? Да ми заспомня, оти. Тук има малко наклон. Там хармониката скърца. Спокойно. Рупите май. Мисля, че да. Моя тати. Випа. И се в най-топлите луксозни вагони, а? Еми, това не е хубав. Еми да, за първи път се качва с на него. Такъв, ма такъв. Този е малко по-луксозен. Това беше спирка рупите. Спирка ръбица. Да. Ще сме навънка. А тати, хубаво карат машинистите.
Дай по-бързо, бе, дай по-бързо, да се знае, Ай, да отлети влака. по-бързо. Раз. Как те лашкаш, а? Вибрациите го правят. Това е амортисьорите. Какво ти е? Нищо ме няма. Ей, Нищо ми жега. И аз гледах едно клипче от тук до Петричето генерала, само че на обратното. Как не? Има едно клипче в YouTube, след това ще ти го покажа. Некой е записал на локомотива. Еми, Аз ке съм в чакалнята, ти отвънка, добре. Само ще ми кажеш къде си. Бугарата, чури. сме заедно, как не си? Чух бибипкането от тука на локомотива. Чуваш ли как бибипка? Не. Прави бип. Виж тя да също. Не, мама ви деба циганска, камъни фърлата. На влака ли? Да, бе, деби километр. Не харесват влакове. Така не се прави. Ето, Къде отида си? тук съм. Ай, супер. Е съм. Последна гара Петрич. Да, след малко. Тук му позволява терена. Колко да му позволява? Той има ограничения. Може да се кара той колко си иска. Мале този вагон там къв е мръсен. Как не? Виж, отцапан е. Ще го изчистят. Има, нали ги мият, чистят ги, метят ги. Има хора по друг къде. Парички 100 лева. 1000 лева. Е, там ходихме, стани, помниш ли? Да, Е, там у нас сграда. да, виждам. Там ходихме тогава. До фирмата. Чети във влака, какво? Ами ще във влака. Тук нещо трябва да четеме във влака. Какво ще четеш? Е там. Нещо. Не може добре да се види.
Хареса ли ти? Да. Каква хубава гледка. И топло слънце. Студено топло. Ама И не е студен, вече съм колко месеца има до лятото, не знам. 2 месеца. вече. Представи са тук и някакви тинейджери да метат по влака по прозорците. Това хубаво ли според теб? Не, Еми, защо метат на влака? но така не се фърля. Много удариш човек, да убиеш човек. През влака. Така че фърляш. И влак се вози пътници. Ако те накарат да го платиш, дали ще фърлиш? Това не е мой проблем, тя е на те. Родителите да се оправят. Ама да, ама децата не трябва да ги правят тия работи. Не е родителите, защото Чувам бипкането. защото няма прелеза. Айде. ЖП прелез. Нали? Да, малко преминаваме и сме на гарата. Да. Там има някакви колички. Това май е ретро. Това да съм, айде изключи.